Спомням си първия ден от лагера в Германия. Когато пристигнахме, всички бяхме малко изплашени от обстановката, от това, че ние трябва да ставаме рано да приготвим закуска и след това ние да измием чините от стаите, от разделянето на боклука. Когато пристигнахме, помня, че беше слънчево, после сякаш от нищото заваля огромен порой, но почти никой не се прибра в стаите. Напротив, всички бяха застанали по терасите и прозорците и изчакваха вятъра да духне в посоката им, за да ги намокри. Вечерта беше хладна. След вечеря се облягохме и седнахме около огъня. Това беше рутината ни почти всяка вечер в продължение на целия лагер. Лагерът в Германия е спомен, който ще пазя цял живот. Който ще пазя за винаги. Ранните прохладни сутрини, разходките из природата, мъглата при вечер, плейлиста на лаптопа на Коста, който звучеше през повечето време, особено докато приготвяхме вечеря. Късните нощи, когато ни оставяха да седим малко по-късно от малките, в продължение на тази една седмица създадох спомени, които съм сигурна, че ще помня цял живот. Опознах приятелите, учителите си по-добре, говорих с хора, с които не бях очаквала да имам нещо общо, хора, които днес мога да нарека приятели. Увекин за мен е това – приятелство. През тези 5 години за мен розовата сграда на улица Владайска 48 се превърна във втори дом, а хората вътре в семейство. Като човек, който му се налага много често да сменя средата си, през тези 5 години... Като човек, който често му се налага да сменя средата си, мога да кажа, че е трудно да намериш място, на което да се чувстваш себе си, място, на което можеш да си креативен, на което можеш да превърнеш идеите си в реалност, място, на което да си спокоен, да си позволяваш да се смееш, а и понякога да плачеш, място, където винаги има някой, който да седне до теб на диванчето в коридора, за да те успокои, да ти помогне с калкулатора или да ти обясни какво е мястото на жената в железния светилник. За цялото това чудо, което за мен е Увекинт, искам да благодаря на ръководството, на учителите, на всички останали, които го движат, както и на родителите ни, които ни подкрепят и макар, че често не разбират какви точно есета пишем и защо са ни тези проекти, обещавам ви, че си заслужаваше. Благодаря особено много обаче и на съучениците си. Без материал за работа на учителите ще да има още по-трудно. За напред ви пожелавам да откриете себе си, да се борите, да сте добри, да не спирате да търсите, да обичате и от време на време да си спомняте за времето, което прекарахме заедно тук, за лагерите, за часовете с любимите ви учители и колко са ви вдъхновили те. Аз поне имам учители, които са ми се паднали и много се радвам за това, защото са ме карали всеки ден да съм вдъхновена и да избера с какво искам да продължа да се занимавам занапред. Както и да си спомняте и за късмета, който сте имали да попаднете тук и да сме всички заедно днес. За себе си пожелавам да ви познавам и за бъдеще, да видя смислените хора, в които ще се превърнете, а и от време на време да си спомням за първия ден от лагера в Германия в